iPhone 16 Pro Max е вече при нас. Дайте да му направим един бърз анбоксинг, да видим какво има в кутията и да започнем тестовете за предстоящото ревю. Като за начало кутията е малко по-тънка от предния модел. Посреща ни Desert Titanium цвета, който е леко така златен и разбира се устройството е в гръб. В ръцете се усеща малко по-голям от предния Pro Max модел. Спирам погледа си веднага на новия камера бутон, който се пада под Power бутона. Това може би единствената физическа разлика на външен вид. В комплекта получаваме само кабелче за зареждане и пин за отваряне на SIM карт слота. Тази година реших да изпробвам нещо различно в златистия цвят, който фактически отзад гърба е леко перлено бял. Разопаковахме го, сега го включваме и започваме тестовете. Може да очаквате ревюто в Tech канал. Последвайте ме тук, защото ви очаква и една много интересна изненада, свързана с този модел и тези слушалки. Айде!